Здравейте, хора! Това е Best Friends Forever. Това е най-добрата ми приятелка. Аз съм нейната сестра. Да, хайде ти отивай. Аз съм Александра, а това е Ева. И Ева беше до тук. Този клип го правим, за да ви помолим за помощ. Днес първо да кажем, беше 15 септември и беше ужасно. Сега само да кажем къде снимаме видеото в магазина на майка ми. За Да. това има обувки за нас. И не само обувки, всичко. Молим ви за помощ да ни казвате теми за клиповете. Защото не можем да измисляме теми за клиповете и може да стават малко скучни. Да. Така и на вас ще ви бъде по-интересно да гледате клиповете, които сте предложили. Ана Мария в момента рекламира. Ето я ще рекламирам нещо. Колички. Наистина молим ви за помощ, ще ви е по-интересно, на нас ще ни е по-интересно да четем идеите ви и Така. да. Може да ви е по-интересно да гледате. Да, също ви благодарим предварително за това, ако направите нещо в коментарите. Може да сложите палец нагоре, също да се абонирате към нейния канал. И Ето това много ме боли. добре, това може би не трябваше да го чуват. Добре, те ме изоставиха, отидоха някъде. Ето я Ева. Ела насам. Ето я Ева. Малко ще тръгвам. Да, ще отиваме на гимнастика. По-скоро тя ще ходи на гимнастика. Вие, както виждате, аз все още съм в връзката от училище. Днес, 15 септември. Аз ще почвам втори клас! Да, тя ще почва втори клас, а ние с Ана Мари ще почваме 6. Тоест, вече сме 6. Така, може да предлагате най-различни теми и ако има много теми... Хайде, аз тръгвам. Чао! Да, чао, Тева! Добре, понеже те ме оставиха и аз почнах да разглеждам какво е. Така, има лакче! Добре. Наистина много ви моля да предлагате теми долу в описанията и ако има повече предложения, ще изберем някои, които повече ни харесват и ще направим клипове. Понеже ние не можем да измисляме теми постоянно и можете клиповете ни да стават много скучни, за което се извинявам, ако е така. Аз мисля, че за първи път правя клип в Best Friends Forever. Надявам се да продължавате да ни гледате. Благодаря, ако въобще ни гледате. И може да сложите палец нагоре, ако ви харесваме. Палец нагоре. Да, това е Ана Мария, тя се върна. Също... Какво? Откъде се взе? Там. Добре. Нещо да Чао от кажеш? нас. Палец Да. нагоре. Чао. Може да се абонирате към канала.